Облак сняг, конче с чуден бяг, по поля летим и се веселим. Виж, луна изгря, пътят заблестя, нашата шейна лети, извънче звъни. Зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. О, зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Ей, зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Ей, зън, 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 ставайте от сън. Вижте, вън шейни летят, извънци звънят. Бързо другите наплетат, бързо, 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 бързо! Аз и работливка си тръгваме. Хайде, работливки, да си тръгваме. Довиждане, деца, щом не ме слушате и не искате да седнете, си тръгвам. Всички, които са прави, довиждане. Деца, ще седнете ли по местата или с работливка да си тръгваме? Хайде всички по местата, тогава, за да видим прическите, които направиха вашите съученици. Така. Ах, какви красавици тук станаха! Готово сега. Ела ти, кой клас си? Не, вие свършите първи. Вижте каква прическа са направили. Аплодисменти! Обаче по местата аплодисментите. По-силно не ви чувам. Ето тези деца също са готови. Вижте каква хубава плитка са направили. Аплодисменти! Ето тук също имаме готова прическа. Леле, вижте колко е хубава. Това детенце също е сплетено. И тя е готова, тя е с розова ластичка. И това са... Кой остана? Всички ли показахме? Да. Аплодисменти сега за всички принцеси.
Що ме тъй? И без заплати може. Чакайте сега да разпитам децата туй за коледния празник. Я ми кажете, деца, знае ли някой от вас какво наричаме елха? Какво? Чакай сега да видим дядо Коледа, кой да попитаме. Ето е това момиче. Коледа. Елха какво наричаме? Кой знае какво наричаме елха? Наричаме елха дърво, на което го украсяваме и дядо Коледа остава подаръците под него. Браво! Браво, точно така. Елха наричаме всяко иголисно дърво или клонка, което украсяваме с играчки на коледната нощ. А любимите ни коледни играчки, свещичките и бляскавите топки, знаете ли какво символизират? Слънцето, звездите, луната и човешките души. А звездата, деца, която увенчава коледната елха, символизира Вифлеемската звезда, която опътвала мъдреците по дългия път към яслата на Исус Христос. А деца, я ми кажете, знаете ли какво наричаме бъдник? Кой знае? От този клас кой знае какво наричаме бъдник? Я кажи. Бъдник вечер. Бъдник. Бъдник вечер. Не е съвсем. Свързано е с бъдни вечер. Кой знае какво е бъдник? Ей, тук на едно дете. Я кажи. Бъдник е дърво, което гори през цялата нощ. Точно така, браво! А също така, знаете ли какво наричаме бъдник? Знае ли някой какво друго наричаме бъдник, освен коледното дърво? Ей, това момиченце добре знае. А сега ли? Да питаме ли дядо Коледа? Кажи ни, дядо Коледа. Бъдник, деца, наричаме и питата с парата. А деца, знаете ли някой откъде идва името Коледа? Знаете? Не, слушайте, деца. Идва от древните римски празници, наречени календи. А гърците и славяните взаимствали думата, за да обозначат зимното слънцестоене. Деца, пожелавам на всички весели празници и успешна 2011 година. Време е за подаръци! Всички много внимателно да ме чуят. Първи А клас, къде бяха? Първи А клас, тук се нарежда. Първо момичетата. Тук.
изпеем песента Коладе, ладе. 3, 4. Разбрахте защо ви дойдохме на гости? Да. Ако в една къща не са пели коледари за Коледа и лазарки, тази къща няма да има щастие и берекет. Ние за това дойдохме да ви пожелаем здраве, щастие, късмет, успехи в училище и здраве и любов във вашите семейства. Бъдете живи и здрави и вие, госпожо Иванова, много сте любезна и внимателна, много здраве на вашето семейство, късмет и благополучие. Благодаря ви за вниманието. Бяхте чудесна.